Добро утро, мамо. Ще ти кажа аз едно добро утро. Ти вчера знаеш ли какъв ден беше? А? Какъв ден е било вчера? Нямам никаква идея. Браво, бе! Браво! Я се огледай малко от стаята. Огледай се! Той на ко ти прилича? Оле! Рожден ден ли си имала? А, не бе! Фафла! Ами рожден ден има клетата ти майчица. Да, рожден ден имаше. И ти го забрави, защото цял ден спа. Спа като пор. О, мамо, извинявай, честит рожден ден, да си жива и здрава. Хич не ми честити. След дъжка чулка. Извинявай. Не ти приемам пожеланията. Изчезвай. Изчезвай, че станеш топър. Ще те увършея, като не знам какво. И по-малко да викаш и да ма биеш. Айде, изчезвай веднага, че ти. Браво, мама. Кой па се е развънял па сега? Снежето. Ало, Снеже, ка правиш, ма? Честит рожден ден. Ти се сети, ма, ти се сети. Видях ти аз той бе картичката във Фейсбука. Много ти благодаря, че си се сетила за мене и за моя рожден ден. Какво правиш, Какво правя? Ще пия кафе. Направих си тук едно еспресо. Такова мъжа готва. Чуда се дали да готва боб ли да готва, леща ли да готва. И аз не знам. Ти какво готви, ма? Пържо ли, ма? Има ти пари, огаждате си. Как ми на рождения ден? Ами как да мини? Ами не се сетиха моите за рождения ми ден, да? Не се сетиха. Поне твоите се сещат, моите не. Такова, ма. Айде да пием кафе утре, ма. Звъни ми от 9 часа сутринта, ще дойда нагоре да пием кафе. Айде, Снежи, чао, миличка. Ей, сети са тая Снежа да ми звънни след тъжка чулка и тя. Сети са. Айде, Саши, чао. Олей, майка ми пак е откачила. Ей, Сашко, яма чакай, аз ще изпратя до вас. Айде, Марче, чао. Пиши утре 2 стека кренвирши, да не забравиш да ми донесеш сутринта. Айде, чао. Оле, пак тая продавачка. Здравейте. Кажете. Аз за едно сладолет ще идох. О колко часа ми идиш? 7:30 е в момента. 7:30 била. Не видиш ли, че бия ключа и ще се заминавам? Пише, че затваряте в 8. Къде пише 8 ще затварям, бе? Къде пише 8, бе? 7:30 бия ключа и хич не ме интере, бе. Аз вече съм измила, нали? Трябва да си оправя стоката, нали? Трябва да оправя оборота. Ема... Ще се научите да идвате, когато трябва да идвате. Не ми плащат достатъчно да стоя тук до 8. Кръга ми да те нема. Так му съм измила аз. Ода. Няма да ходиш да ми шляпаш с мизерните си обувки, падавара след теб да чист. Нема как да стане. Ама пише отворено и. Къде пише отворено, бе? Къде пише отворено? Сега ко пише? Затворено и. Айде да те нема. Винаги тая улучвам, бе. Ужас. Ко гледаш? Айди. За къде да карам, бе, младеж? Ще може ли към центъра на Варна? Ще може, ама ще минем тук през един кратък път, няма гледам този GPS. Няма проблем, минете откъдето ви е най-удобно. Ей, значи съсипаха е тази държава, младеж, съсипаха я, тея политици, направо нямам думи. Значи без пари останах ми. Ще спра тук за едни цигари и да се взема, да знаеш. Проблем, спрете за каквото ви трябва. Ще закъснем. Ще стана чуваш ти, душичката ще ти извадя, обезумял. Ей, момче, ни наближаваме вече, да знаеш. Наближаваме ли? А колко парички ви дължа? Ми 50 лея. Колко? 50. 50. Нали? Ама тук на апарата пише по-малко. Не го гледай ти този апарат, той лятна тарифа. Лятна тарифа. Ясно.
Добре, 50-50. Георги, илатко, ела. Що ревеш, бе, момченце? Удариха, ма. Кой те бил, бе? Само аз мога да те бия. Иванчо. Ма как ще те би Иванчо, бе? Да, на Стоянка. Иванчо на Стоянка. Те ли? Ей, сега ще извънна тая. Вари ми дайте. Ей го дай телефона тук. Ей, сега ще извънна Стоянка, ще направя на нищо аз. Ало, Стоянке! Добър ден, Не ми казвай ти добър ден, ще ти кажа аз едно добър ден. Защо твоя Иванчо е бил Георги, бе? От къв зор? Ами аз ако дойде ви напердаше и двамата. Барабар с мъжоти. Не ми казвай ти без да искал, той ми искал. Хич не ме интересува. Аз го знам твоя Иванчо. Същия като баща си, той боец бил от онези, как им викаха, бе? Кварталните ли? Не знам и аз как им викат по телевизията. Слушай сега ти, Стоянке, слушай ма много внимателно. Да вземеш да си възпитаваш децата, че да ни дойда пред блока и ви направя на 2 стотинки. Да! Не ма гледай, че съм спокойна аз. Хич не съм спокойна! Нали са имаме, ма? Ей, една къща ни дели, бе. Хич не ме интересува. Затваряй! Само аз мога да те бия, Георги, никой друг. Айде, заминавай на то предаша. Добър ден, кажи Атя. Елати на тази каса, виждате, че колешката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първоместя. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Хайде, ученици, записвайте заглавие на урок. Така, продължаваме. Абе, Георги, защо идеш в час, бе? Това да не ти закосвалня. Айде, събирай се нещата и ми напусни часа. Стига ли, госпожо? Няма, стига, излизай. Забравих си раксито. Аз само да си взема нещо, че забравих. Георги! Ставаш на хамен! Излизай веднагичъвки! Георги! Ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал. Няма да те чакаме. Неразбрано дете, все последния момент чака. Значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, латко, да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я. От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да? Давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай бебето. Лято е време. Ето как да си направим най-лесната баница за хора, които нямат понятие от готвене. Хайде!
Това си е моя версия на баница, така че не ме съдете в коментарите. Всеки човек прави различна баница. Така че реших да ви покажа моята. Първо да се екипираме, защото няма как без да се омацаме. Това е закон на Мърфи. И сега е време за баницата. Пускаме печката да загрява на 200 градуса. Печката ми нещо не ще да тръгва. Защото не съм я включил. Сега продължаваме по същество. Тавичка. Върху тавичката слагаме хартия за печене, за дълже, 4 яйца, 400 грама сирене, кисело мляко, кори за баница, краве масло, което ще го използваме за намазване на самите кори, за да не стане суха. Първо правиме пълнежа в купа. Разбиваме млекце, около 150 мл. На око ги правя аз, защото става по-вкусно. След това слагаме малко сода бикарбонат, за да може баничката да стане по-пухкава. Около една щипка. Слагаме в микровълновата около 50 на грама краве масло да се разтопи, което ще използваме за намазването на нашите кори. Сега добавяме 400 грама сиренце в нашата смес. Знам, че има коментари от рода, ама той използва ефтино сирене. Това мога да се позволя, това използвам. Сега разбъркваме всичко както трябва. Перфект. Тук идва една малка магия, която правя аз, и това е да добавиме малко шарена сурчица, защото придава един много приятен вкус на самата баница. Сега започваме с мацаницата. Разтопеното масло намазваме първо хартията за печене и след това намазваме всяка кора. Можете по 2 или по 3 да ги навивате. Слагате колко душа ви дава, колко сърце ви иска, колкото стомах е гладен. Навиваме. Ето така изглеждат, наредени, готови за печене, но тук идва една много важна същинска част, за да не изгорят отгоре. Ще сложиме едно яйце и малко масло. Някои слагат само жълтък, аз слагам цялото яйце, за да не хвърлям. И намазваме отгоре. Ще сложиме малко сусамче. Поръсваме отгоре. Слагаме в печката на 180 градуса за колкото и трябва. Нямам никаква идея за колко минути. Зависи от печката. Слагаме и се надяваме на най-доброто. Почиствате задължително. Много е важно да стоите покрай нея, защото бързо изгаря. И ето, че нашата баничка е готова. Какво правя аз? Напръскваме с малко вода. Слагам отгоре една чиста хавлия и оставям по този начин малко да поумекне. Бруталка.